малко напротив. Един ден майка им ги извикала и им казала: деца, трябва много да се пазите от въдицата. Каква въдица, дядо? Ще чуеш. Въдицата, деца, казала майката на рибките, е една кука, с която хората ни ловят. Ауя! Мушват я в един червей, вързана с конец и я пускат във водата. И ако някоя глупава рибка лапне червея, хваща се на въдицата и я изваждат от водата. Ауя! Затова, деца мои, имайте предвид старата поука, като видите червей. Ако е извит, значи е с кука. Скука я, скука! Запомните ли? И трите рибки една след друга казали: Запомни, майчите! Запомниха, майчите! Третата рибка също казала, Запомних, майчите! но добавила от себе си: Само, че малко напротив. добре. Не, тях не може. Добре, може, но тях утре. Всяка вечер ще взимаме по една.